Привет на всички, здравейте, скъпи приятели, драги зрители, слушатели, радио, мечтатели, дота почитатели. Това, което имате шанса да наблюдавате в момента е гранд финала на шоу матч 1 в 1 турнира на Dota 2 Asia Championship, където ще се срещнат титаните, гигантите, невероятните колоси, мощните голиати на 1 в 1 матчъпа. Именно господин Денди и разбира се неговия опонент в този срещ, господин Муши. Това е като цяло някакъв адски, грандиозен, супер, мега скандален матчъп, който ще видим от тия два, както стана ясно, от Титан и Колос. Йо, тук едновременни фейсшифтове от страна на двамата. Два ласт хита до този момент за Денди, нито един за Муши. Като цяло доста добър контрол обаче наложи Муши на тази линия, така че предполагам той ще успее да навакса всеки един момент с тия ласт хитове. Тук пропуснаха и двамата по един. Ооо, тук добър опит от страна на Муши да дожи. Всъщност не съм сигурен. Успяли, не успяли. Значи на първи лево фейсшифта трябва или да си някакъв мега супер турбо добър, за да го доджнеш, или беше невъзможно, едно от двете беше. Така че ако Муши е успял да го доджне на първи лево, значи е мега супер турбо гига добър. Какъвто той е по принцип, нали, каква изненада, оле-ле. Ето тук Денди също успя да доджне този път, съм сигурен Муши. Не, Муши обаче не успя този път по еси Денджа. И в крайна сметка, така, получава някаква дори минимална предина Денди в тази ситуация. 6 на 3 са ласт хитовете, 7 на 3 вече. Билдовете на които са... Оооо, ледемич, ледонгерино, капочино, пастерино, формаджи. Това беше първия кил, от който имаше нужда Денди в тази игра. Доста бързо, като гледам така агресивно игра двамата играчи, въобще няма бавене при тях. Дали ще бъде само пък, не съм сигурен. Предполагам само пък ще видим в този матч. Дава демидж, взима тук Денди. Има той един нуталисман в своя инвентар. Какво носи неговия куриер? Носи му бутилка. Господин Муши е доста назад. Трети лево е той, Денди е четвърти и половина. Трети половина, зади се. Муши... Не знам какво ще успее да направи господин Дендорио. Тук в тази ситуация доста напредна така с ласт хитовете. 13 на 6 в момента статистиката. Ще вземе и другата руна, обаче нея вече ще напълни в своята бутилка. Тук куриера, който е една кинокамера. Вживява се така, чувства се като звезда, изглежда Денди. Обича да го снимат камерите. Ще му донесе едно бутушуе и един GG бранч. Малко има лак. Малко лак, много лак. Абе, в общи линии доволно тук серверите на Perfect World отново не ни разочароват, лагват зверски и не съм сигурен, че ще успеем да видим някакви ключови отигравания тук, благодарение на то супер добър, мега зверски готин турбо лак, който получавате специално от серверите на Perfect World. Разбира се. Видим разлика в билдовете като цяло, има съвсем малка, особено на този етап. Муши има два бранча повече, докато Денни, нали, съответно вече успя да вземе своята бутилка и бутушите. Идва куриера на Муши, в който се намира още един нул талисман. Ще се опита той да компенсира тази преднина на Денди с още демидж, който ще му бъде предоставен от... още демидж като цяло статове, които ще му бъде предоставен от нул талисмана, разбира се. Какво се случва? Къде отиде Денди? Денди отиде горе, къде ще вземе инвиз. Добре ще се така ориентира той. Муши ще трябва да се наслади на перфектно, страхотно, мега готината баунти руна. 6 лео има вече Денди. Да видим дали няма да опита сега някакво отиграване върху Муши. Има своя ултимат, има инвиз руната, използва своя фейсшифт. Дали няма да се опита да пушне тук линията Денди и да
да потърси веднага кил върху муши. За сега изглежда не го прави, поема доста демидж от тавара, предполагам. Може би и от аутоатаки. Трудно е да се каже. Понеже така лек миниатюрен лак. О, тука ледемич, ледонгерино. Нищо не успя да направи Денди с тази инвизибилити руна. Тръгна играта между другото. Някакси неж вуп, избухна всичко. И отново сме без лак. Много готино, много готино. Поздравление на нашите колеги от Китай, които успяха да оправят този проблем доста бързо. Като цяло играта е или до 2 кила, или до кула. Денди има 1 кил, има и доста демидж нанесен върху противниковия тавър, така че ще видим кое ще се случи по-бързо. Ринга в Базилиус и Хилинг Салф в куриера на Муши. Този на Денди му носи един стик. Един Magic стик. По Навак са доста сериозно с ласт хитовете. Муши 21-28 изоставаше бая по едно време, но ето че ще успее така да се позиционира в по-добър такъв в по-близък по-скоро рейндж, в по-близък диапазон спрямо това, което е постигнал Денди. Продължава да нанася тук, доколкото му е възможно демидж върху тази арена кула на мид. Знае Денди, знае какво трябва да прави, за да спечели. Почти на половината от своята кръв е тя. Има пълна бутилка. Денди успява муши да вземе долу баунтито, което няма кой знае колко полезно. Купува си сега Бутуш, който веднага привиква със своя куриер. А той хилинг салт трябва да минава да не бъде кенсълнат. Не беше кенсълнат, че успее да регенерира. Определено той ринка в Базилиус му дава предимство в демиджа, то сериозно. 78 демидж има Денди преди редъкшена, 92 има муши. Така че трябва да внимават, не трябва Денди да тредва особено много алто атаки с своя опонент, защото ще пострада доста сериозно. И кръвта на Денди е по-ниска, максималната кръв, с която е му да разполага. Сложил е тук един Уарт обаче, който да вижда позицията на неговия опонент. Привиква си още един Healing Self. Муши продължаваха би пари за реген, но няма особен избор, трябва да се запази жив. Power Threads вече да виждаме за Денди. Дига своя демидж до 88, но пак не е толкова колкото на неговия опонент Муши, 94. Разликата става все по-малка в крайна сметка. Тук е ултиматово страна, Деди Саймънс, и това е края, издебна. Той е перфектната ситуация, в която неговия опонент сякаш не очакваше, не беше готов той за това нещо и БАМ! Страйк! Успя да вземе втория кил, който е необходим в този момент, за да се спечели това 1-1. GG от страна на Денди Уелплейт и 1-0 за този украински колос гигант на 1-1 на мид матчапа. Денди, дали ще успее да победи? Предстои да разберем.